с отличниците, отличничката, абсолютната отличничка от специалност предучилищна и начална училищна педагогика, редовно обучение, Моника Данчева. Среден семестриален успех 6.00. Успех от държавен изпит 6.00. Успех от дипломата 6.00. За първи път от 20 години насам, при това в специалност, която е хибридна, т.е. учи се едновременно и за детски, и за начален учител. Така че специални поздравления и благодарности и ритуала. Посвещавате се в мисията възпитаник на Пловдивския университет. Уважаеми преподаватели, скъпи колеги и гости! Имам честта да благодаря от свое име и от името на моите колеги. Благодаря на преподавателите ми за думите, когато те са били смели, за времето, когато то е било малко. Благодаря ви, че не ни оставихте по течението в очакване на водопада. Благодаря за вдъхнатия кураж, за откритостта и споделянето, за високите мечти и провокираните действия. Благодаря ви за примера, благодаря ви за стъпките, които оставихте след себе си, за всичко, за стремежа към истина, красота и свобода. Скъпи колеги, нека съхраним това, което университетът ни даде. Всичко, което смятаме за честно, искрено и смело. И нека никога да не забравяме. 4 години заедно. Те са много, но и малко са те. Много да се опознаем, но малко от целия живот. Благодаря на ръководството на университета, на администрацията, на своите преподаватели и колеги за възможността да останем такива, каквито сме. На всички ви желая дълголетие и здраве. Благодаря ви за вниманието. От името на декана на факултета. На всички отличници връчваме и почетен знак, плакет, на който е написано отличник на педагогическия факултет. Да заповяда отличничката от специалност социална педагогика Фатме Добревска. Успех 5.89.